Здравейте! Вие сте с рубриката за бързи въпроси и разбираеми отговори от експерти Енергиен блиц в канала на Екологично сдружение за Земята. С мен днес е Петко Ковачев, който е енергиен експерт от Института за зелена политика. Здравей, Петко! Здравей, Вили! Първият ми въпрос към теб е имаш ли вече мнение по темата за продажбата на реакторите на АЕЦ Белене на Украина. Изглежда, че този известен корупционен скандал се превръща в хепи енд, или поне така изглежда на пръв поглед. Или така ни е представен. За България може и да изглежда като хепи енд и дори да се получи някакъв подобен вариант, просто защото най-накрая вероятно ще се освободим от идеята на площадката на Белене да имаме атомна централа с така, сериозни проблеми, ако бъде построена. Но в също и съответно, разбира се, някакъв финансово връщане на загубите до сега, финансово покритие, едва ли цялостно, но колкото толкова. Въпросът е дали Украина ще спечели от това в чисто енергиен смисъл, защото при тяхната концепция да развиват едновременно АЕЦ и възобновяеми енергийни източници като начин да се възстановят след войната, да се надяваме това да се случи по-скоро, разбира се, края на войната. Не съм сигурен, че това ще им послужи много. Първо, защото от една страна те няма как да монтират всичко без надзора на руснаците. Аз съм убеден, че руснаците в такъв момент няма да са изобщо склонни да правят подобни усилия. И второ, както тук се твърди, че реакторите като цяло, ще е оборудването да се ползва за изграждане на нови реактори в АЕЦ Хмелницки, това е доста невероятно. По-скоро могат да ползват определени части за да подмяна на някой от техните износени или повредени такива, ако има и такива. Но като цяло Украина, дори с тази концепция, за която споменах, има един много ясен слоган и това е слогана енергия на свободата. И те с това наричат зелената енергия, възобновяемата енергия, а не ядрената. Така че каквото и да се случи с тия български кавички реактори, мисля, че то няма да повлияе на това Украина да се развие много силно в посока на още повече ядрена енергетика, особено на руска основа. Добре, това, което се получава в момента, окупацията на АЕЦ Запорожие, всъщност цяла Европа гледа към Запорожие, дали не е доказателство, че те не трябва да продължат с развитието на ядрената енергетика? Надявам се да си вземете, разбира се, тази поука, че атомната енергетика не пази от враждебни действия, от военни действия, но се надявам тази поука да си я вземат не само украинците, но и целия свят, защото тази измама, защото това е една типична измама, се разпространи не откъде да е, а точно от Международната агенция за атомна енергия, която е структура на ООН. Тоест, ние имаме проблем не в една отделна държава или в една отделна атомна централа, а имаме проблем в ООН, в глобалното разбиране, тези, които трябва да следят за безопасността и за това ядрената енергетика да е минимално рискова, те всъщност гледат през пръсти на това и ситуацията в Запорожие ги изненада. Те просто бяха спипани, както се казва, по бели гащи. И всички мисии, които направиха, изявленията на техните ръководители, имам предвид на Международната атомна агенция, показваха една комбинация от паника и незнание какво да се прави.
И не само аз, но и колеги в България и в чужбина, които сме работили по темата за безопасността на ядрените централи, сме алармирали, че нивото на така на отношение, на сериозно отношение на Международната атомна агенция към предмета и на дейност е много ниско и безкритично. И мисля, че като част от след военната така, уредба на Европа, имам предвид, защо и не и на света, света да погледне по-сериозно на тази агенция, която е с абсолютно безконтролен, така, не подлежи на контрол. Тя контролира други агенции, но не е обратното. Така че силно се надявам ситуацията в Запорожие да не се усложни от към, нали, не дай Боже, руснаците да ударят директно или да направят някакви други глупости, да изпуснат радиация. Но Международната атомна агенция трябва да бъде във фокуса на следвоенното регулиране на отношенията. А според теб какъв е полезният ход на Международната на атомната агенция, защото това, което виждаме от страна на режима на Путин е, че той всъщност действа като терорист и е много трудно да се стигне до някакво съгласие или натиск спрямо такъв човек. Международната агенция като цяло можеше да окаже натиск върху Русия по линия на ядрената енергетика, включително, но и с помощта на други държави да се опита да наложат, да предложат, страните, разбира се, да наложат санкции върху Росатом Добре, мислиш ли, и че финансовите санкции са достатъчно си убедителни да ги не, наложат? тук не говорим за финансови санкции, само тук говорим за една много по-сериозна форма на солидарност, което означава, че страните, които използват руска атомна енергетика, трябваше да се съгласят да прекратят отношенията си с Русия на тази база и да оставят руската атомна енергетика извън световните отношения. Тоест да нямат достъп те до този сектор, нито като научни знания, нито като инвестиции, нито като възможности да работят с други държави, да се прекратят всякакви договори, да се въобще да се стигне до най-така най-силни санкции, които са, грубо казано, да забранят достъпа на руската ядрена промишленост до глобалната ядрена енергетика. За съжаление, обаче, това е много, как да кажа, една мечта по-скоро, защото знаем, че дори Китай и още две-три държави, като Иран, Северна Корея, по-скоро не биха се включили в такава система. И точно тук вече е въпроса, нали, за отговорността на Международната атомна агенция като агенция на ООН. И тук виждаме слабостта на международните отношения в организиране по начина, по който са в сегашното ООН, което се оказва доста меко към войната. Във всяко едно отношение, не само в ядрената енергетика. Тогава в този ред на мисли можем ли да кажем, че продавайки реакторите на Белене на Украина, ние задълбочаваме зависимостта към Русия? И изобщо това принципна позиция ли е? Да прехвърлим нашата зависимост към някой друг, който дори в момента страда от... Да. Ами, както споменах, аз не съм убеден, че Украина ще си направи нов реактор, един или два с нашите мощности. По-скоро биха използвали някой от тях за подмяна на части в техните действащи централи, но те така иначе си имат обучения персонал, т.е. ако решат да го направят без надзора на Росатом, мисля, че Украина е държава, която може да го направи много по-лесно, отколкото България, да речем, ако България реши да прави някакви неща в АЕЦ Козлодуй с руските реактори, без да се допита до надзора на Росатом. Така че, мисля, че не толкова, по-скоро, ако нещо в този момент могат да направят,
Точно след това, както казах, ще приключи. Аз не вярвам руснаците след това да им дадат каквито и да е лицензии, каквато и да е подкрепа за нови реактори или подобрения на действащите на базата на руските технологии. В този смисъл не се притеснявам толкова много от тая гледна точка. Ние в момента обсъждаме действията на Международната атомна агенция, но в същото време, защото според теб Росатом е изключен от санкциите, наложени на Русия от Европейския съюз. Е, това е проблема, защото според мен т.е. държави като България, Финландия, Унгария, да не изпусна някоя, имат руски реактори и се притесняват, може би, че ако се наложат такива санкции, ще трябва да спрат по един или друг начин собствените си централи, включително заради доставка на гориво или ремонти и така нататък. Да, ето това също показва колко е сложна международния контрол върху атомната енергетика и че поставя, нали, освен на енергийния въпрос, поставя много силно моралния въпрос. Трябва ли един агресор, един така абсолютен, както и да го нарека, една държава, която не се съобразява с никакви международни правила, да в същото време да бъде част от този световен ред. И оттам нататък вече въпроса, възможно ли е ядрената енергетика да бъде контролирана така, че да не се позволи на агресори да я използват за такива цели. Моят отговор е не. И това е още едно доказателство защо ядрената енергетика в този вид трябва да бъде прекратена в обозримо бъдеще. Да. Колко от това обозримо бъдеще според теб? Ако войната свърши бързо и глобалните инвестиции, които се подготвят и за възстановяване на Украина и като цяло за енергиен преход се насочат към правилната посока за зелена енергетика, за научни разработки, така че по-бързо да влязат и други решения, освен сегашните. Вероятно може да съкратим това в рамките на 1 до 2 десетилетия, поне за голяма част от нашия регион. Проблемът е, че държави, като Китай и Индия, които искат да изграждат тези централи на базата на необходимостта от повече енергия, би трябвало да преосмислят или да бъдат убедени да преосмислят този подход, защото, те казват, ние сме глобални сили, ние няма кой да ни нападне, нали, този риск не съществува за нас, но ние знаем, че съществува, защото напреженията между Индия и Пакистан никога не са прекратявани. Напреженията между самата Индия и Китай също. Така че всеки, който си мисли, че е извън глобалния риск от несигурност, от тук нататък би трябвало да е малко по-смирен и малко повече да се замисля дали наистина е така. Да върна към Запорожие. Миналата седмица имаше един вебинар на Greenpeace Централна Европа с учени, които са топ експерти в областта на ядрената енергетика. И реалният риск е реакторите да не могат да продължат да се охлаждат. Което създава, нали, това, с което биха могли да го сравнят, е риск от катастрофа като тази в Фукушима. Има ли някакви други новини, как би оценил там ситуацията? Нещо, което да, по твоите канали стига до теб, все пак ти си, да. Други новини няма. Въпросът с охлаждането е решим, ако руснаците, които са окупирали централата, все пак допуснат
удължаване на системите, които вадят по-дълбоко вода за охлаждане и разбира се и повече помпи, защото водата не е изчезнала напълно, просто е свалено нивото. Риска, за който става дума и за който говореше и Зеленски, и официални други лица от Украина, е дали руснаците са сложили взривове по реакторните отделения, по покривите на сградите и така нататък, така че да ги задействат в момент, в който им избият чевиите, както се казва. Това е голям риск, който никой до момента не е казал дали и колко е сигурно, че ще се случи това, но точно с нацията никога не се знае, защото те винаги казват едно, но какво ще направят е различно от казаното. И иначе по други канали не се е получило нещо, което да е още по-притеснително, което е добра новина в всичко това. Има хора, които, да не казвам повече, имат възможности на място да проверяват какво се случва. Няма допълнителни тревожни новини, но тази за това, че руснаците са заложили взривове, си е достатъчно тревожна. От тук нататък необходимостта да се намали, т.е. да се извадят реакторите от горещо в студено състояние, е нещото, което ще намали и този риск, ако не дай Боже се случи нещо в посока на взрив или. Но пак, първото нещо, което е важно, е да се допуснат хората, които са работили в централата, без никаква преса, психическа, физическа, да си вършат работата. Аз точно това исках да те попитам, защото аварията в Чернобил е причинена, знаем, от човешка грешка. Какъв е риска от човешка грешка, при положение, че експертите от Запорожие работят под огромен натиск в момента? Винаги, като работи човек под огромен натиск, особено в тая индустрия, рисковете се увеличават, защото не можеш да работиш под дулото на оръжие. Няма по-голям натиск няма. И в този смисъл не се знае. Единственото, на което разчитаме, е на здравите нерви на украинците, които работят в централата. Не е като в нормална ситуация, ако някой нещо му се случи, нали, да психолози, пък да го заменят и така нататък. И тия хора са под невероятен стрес, под невероятно напрежение. Ние тук дори не разбираме колко невероятно е изобщо да оцелеят и да вършат каквото и да е. Именно. Това е наистина сценарий за роман, със сигурност. Не е нещо, което светът е виждал друг път. Какво мислиш за решението на парламента да препоръча западни реактори вместо руски за Козлодуй, 7 и 8 блок на Козлодуй? Нищо хубаво не мисля. Мисля, че това доказва, че българският парламент е пълен с хора, които не има мястото там. По две причини. Първо, заради факта, че те нямат така, извън политическото говорене, ние трябва да запазим атомната си централа, да развиваме енергетиката, базови мощности, износ на ток. Всякакви такива неща, които сме слушали през годините, тези хора не разбират какво всъщност искат да донесат на България, без значение дали е с руско или с гориво на Уестингхаус или на който и да е друг. Оставяме настрани съществуващите рискове, които едни казват, че са по-големи, други, че са по-малки, когато се сменя горивото. Което не е по проект направено да е за тия реактори. Оставяме настрани дори идеята, че същите тия хора
Част от тях съм ги чувал да твърдят, че видите ли, ето, утре едва ли не ще имаме вече новата ядрена енергетика, на ядрения синтез, така че всичко ще бъде окей. Okay. Добре, де като вярвате, че ще има утре ядрен синтез, защо искате да увеличим на Козлодуй продължителността на ядрения разпад, базирана с още 20, 30, 40 години, и те не могат да кажат. Но има и друго нещо. Това, което си позволи Народното събрание на 12 януари, е напълно неконституционно, а точно така беше и същото от същия ден решението за предоговаряне на път да действа като конвент с тези решения, с които да налага на изпълнителната власт какво да прави. Има едно решение на Конституционния съд от 2021 година, номер 10, което е по подобен случай и където се казва, че буквално Народното събрание няма право да се меси в работата на другите власти, когато те изпълняват в рамките на своите пълномощия. И е много хубаво това решение на Конституционния съд да се раздаде на всички депутати, за да не си мислят те, че могат буквално да управляват всяка една дейност от изпълнителен характер, от ежедневен характер, която решат. Чул съм тезата, че видите ли, в това шарено народно събрание този вид решения са израз на един вид подкрепа към нестабилното правителство. Това за мен е тотална глупост, защото подкрепата може да се изрази по много начини, а начинът, който те са избрали, е абсолютно неконституционен и в този смисъл крие голям риск това да продължи все повече и повече под благовидната маска на подкрепа и съгласие Народното събрание да си присвоява дейности, които не разбира, не може да ги върши, няма инструментариума да ги върши и накрая да не си върши собствената работа, защото ние виждаме, че Народното събрание не си върши собствената работа. Ако си я вършише както трябва, до сега примерно закона за енергията от възобновяеми източници да е прият в един добър вариант и да е влязъл в действие. Но не. И така че за мен Народното събрание в момента се явява доста голям проблем пред изпълнителната власт, а пък изпълнителната власт не смее да се обади. Това също е проблем, защото що за министри са тия хора, ако не могат да кажат на Народното събрание, айде сега, дали границата е тук, да не се мешаме. Ти спомена ядрения синтез. Аз искам да те попитам за една друга, какво е мнението ти за една друга иновация, малките модулни реактори. Мислиш ли, че малките модулни реактори са дъвката на няколко човека в България, които искат да направят от Марица изток водородна долина с малки модулни реактори, с газификация на лигнитни въглища и с всичко, което човек си помисли и което го няма никъде, освен в чертежите и в главите на пропонентите тук. Когато кажем малки модулни реактори, дали, какво се има предвид? Някои хора си мислят едва ли не, че говорим за реактори, които ще се сложат в мазетата на блоковете и ще си греят там и ще се светят. Всъщност говорим за реактори, които са около 250-300 мегавата, което е около 3 четвърти по-точно от реакторите, които затворихме в Козлодуй през 2006-та последно. Тоест изобщо не са малки. В Козлодуй бяха 400 мегавата, тук са 250-300. Няма нищо малко, нито модулно в тия реактори. Просто им измислят варианти, за да ги вкарат отново в употреба. Сега говорим, че пропонентите говорят, че това ще бъдат реактори с гориво базирано на отпадъците от големите действащи атомни централи, тъй нареченото МОКС гориво, че
видите ли, те били с повишена степен на безопасност, опит да се продават. Тук всичко е в момента реклама. Още повече, че ако говорим за такива реактори, ние ще да забравим всъщност за децентрализация на енергетиката, защото идеята да се сложат няколко такива, няколко стотин мегавата на едно място, по същия начин е така старата концепция за големи мощности на едно място. Тоест, дали ще имаш атомна централа с два големи или четири големи блока, или някъде да са сложили 6, 8 че и 10, както съм чувал, да претендират реактори, е едно и също. Голяма концентрация, пренос на енергия, загуби от преноса, всички останали рискове и тази история с горивото, как атомната енергетика си изяжда до край, т.е. с много цикли си не оставя отпадъци, могат да я разказват на други места. България, между другото, няма вече и стратегия за дългосрочно хранилище на ядрените отпадъци и от АЕЦ. Нещо, което е голям риск за бъдещите поколения. И то, ако говорим бъдеще, говорим за следващите няколко десетилетия. 1, 2, 3. Тоест, отново сме в невъзможност да се организираме на този проблем. Да, това винаги е било проблема на българската ядрена енергетика последните 30 години. Така че, може би хора, които не са се заинтересували в дълбочина, подкрепят и мисля да ти задам моят последен въпрос, който е и от сферата, в която аз работя, комуникациите. Можеш ли да кажеш как се смени наратива и българското общество от твърдо против ядрената енергетика след престъплението на комунистическия режим да скрие аварията в Козлодуй от обществеността. След това, следващите, може би 20 години, изведнъж се превърна в голям защитник на атомната енергетика. Защото ти си все пак едно от лицата на движението Белене, което беше едно време и нали си проследил целият процес. Можеш ли да очертаеш какво точно се случи? То е, разбира се, тема за докторантура, поне. Да, аз това ще да ти кажа, че това е дълга тема, защото наистина в началото на 90-те, края на 80-те, началото на 90-те, имаше едно така разбиране, че криенето не само на последиците от Чернобил, но и на състоянието на АЕЦ Козлодуй и рисковете за населението в 30-километровата, 100-километровата зона и така нататък. Земетресението във Вранча, което срути пък в Свищов блокове уби над 120 човека, дадоха жертви. Всичко това постави въпроса за ядрената енергетика в България и дори първият доклад на специалната комисия, която беше създадена към тогавашния президент Желю Желев, много ясно пишеше, че българската ядрена енергетика, основана на съветски технологии, трябва да бъде прекратена. Аз някъде го имам този доклад, трябва да го намеря най-сетне и да им покажа имената на тия, които се подписаха и които сега говорят живите от тях, дали Бог да прости тия, дето са си отишли. Продължават да говорят срещу това, което са писали. Но по-важно е, че те през 90-те, първата половина на 90-те, нямаше наистина никакъв... Никой не смееше да стави така темата отново, дайте ще стоим Белене и така нататък. И изведнъж
Първият документ, който каза, Белене е безопасно, дайте да работим, беше един доклад на поръчан от Националната електрическа компания на нашите приятели откъде? От Скопие, Македонската академия на науките. И по този начин, полека-лека, с пропагандни похвати и с този документ, който вече почнаха така да се набира скорост и смелост, в който в ония момент имаше проблеми с доизграждането на ПАВЕЦ Чаира. Бях колко интересно и сега пак имаме проблеми с ПАВЕЦ Чаира. И с така с цената на тока, защото трябваше да се постави цената на тока на пазарни основи, пък всички казваха, Козлодуй, колко ефтин ток ни дава. Започнаха така чисто пропагандно да се възвръщат тезите за ефтиния ток, за най-безопасната централа в Европа и в света, едва ли не българската, и с това, че ние вечно ще изнасяме ядрения отпадък за Русия. Ти по-добре знаеш как работи пропагандата в медиите. Аз единственото, което мога да кажа е, че много пари влязоха в тая пропаганда. Разбирам. И може би, ако така, отхвърлянето на ядрената енергетика през края на 80-те, началото на 90-те години е било от страх, може би сега трябва да се надяваме, че и от нас зависи да бъде обществото ни да отхвърли ядреното бъдеще на България с разбиране, а не от страх. Това, което чета по социалните мрежи, ме притеснява за нивото на разбиране на обществото като цяло за много по-елементарни проблеми, така че не съм оптимист. Но да видим пък. Тук виж. Но България наистина е изправена пред една много сложна тройна дилема. И това е, че за да направим успешен енергиен преход, ние трябва едновременно, както казах, в обозримите няколко 2-3 десетилетия максимум, но даже по-рано, ние трябва да затворим едновременно въглищата и АЕЦ и при това да имаме действащи решения. И затова децентрализацията е много важна, затова хората да могат да помогнат на цялата система, включвайки се със собствените си производства. И ние да се включим с това, в което сме добри. Да говорим по Така темата. е, всеки, който може да инвестира в собствената си енергия, в собственото енергопроизводство. Много ти благодаря за това участие. Много се радвам. Мисля, че стана изключително интересен разговор и си запазвам възможността да ти се обадя отново и да те потърся за подобен разговор. Благодаря и аз, успех и дай Боже да решаваме по-бързо някои проблеми в енергетиката. Аз също се надявам, защото някак израснах с тях и малко започна да ми омръзва. Благодаря ти. И аз благодаря. И благодаря на всички, които ще изгледат това интервю.